Здравейте! Намираме се на едно хубаво място сред природата. Така, и точно на това хубаво местенце ще направим един бърз unboxing на ето този апарат TCL 50 Nextpaper 5G. Така, има две лепенки, които се вижда, че все още не са срязани, но аз сега ще ги срежа, за да видим какво има вътре в кутията на този апарат. По-късно ще направим с него и едно видео, така насам, към природата, за да се види така. Първо да покажем, че не е отваряна кутията. Телефонът е закупен вчера. Хоп. Сега на другата страна да резнем лепенката. Да видим сега какво има в кутията. Както виждаме, има един апарат. Да пуснем ултра широката камера. Така, то е ясно, че има книжки и други работи. По пътя на големите производители, като Apple и Samsung и TCL, не са сложили зарядно включено в кутията. Има само Type-C кабел, което не е добре. Нямаме зарядно. Както знаем, този апарат поддържа 33 вата зарядно. Имаме тук книжки, но нямаме и задно гръбче. Предходния модел имаше. Това е. Друго нямаме в кутията, освен едно кабелче. Я да го сложим на едно, да се вижда по-добре. Сега тук акцента на този телефон е ето този антирефлексен екран, при който слънцето и светлината не се отразяват. При нас имаме синя бройка. Ето го специалния бутон. Тук няма и игла дори. Не, няма. Ето, снимай тук да се види. 108 мегапикселова камера. Махаме лепенката от гърба. Между другото, много добре са направили задния гръб. При определен ъгъл. Не знам така вижда ли се на камерата. При определен ъгъл се виждат едни черти. Ето за тези черти става дума. А това тук е мат. Тук най-вероятно ще остават пръстови отпечатъци. Да. Вече виждаме, че остават такива. Телефонът е с много приятен дизайн. Плосък, както са повечето телефони през 2024 година. Подобно на iPhone-ите.
които си карат с този дизайн от 7 години. Така, сега ще направим една малка пауза, за да взема иглата и да извадим там шейната за SIM картата. Така, взех си моята игла. Сега на това, което искам да направя. Жак за слушалки има, между другото. Вече почти никой телефон няма жак за слушалки. Това тук е единия говорител. Тук отгоре е другия. Този телефон е стерео. Така. Вижда ли сега хубаво? SIM 1. Слот за SD карта. Тук може да се постави не, втора SD карта, SIM карта не може да се постави, но този телефон поддържа eSIM. Тук не може да се постави втора SIM карта, но той поддържа eSIM. Така че имате една eSIM карта, една физическа SIM карта ето тук и тук има SD карта. По този начин могат да работят две SIM карти и SD карта, което е много добре измислено. Така. Дай го на едно. Връщаме шейничката за SIM картите. И стартираме телефона. Между другото, в момента е доста слънчево времето. Както казах, се намираме сред природата. Ето го слънцето. Доста слънчево е. Това е нощчето, с което отворихме кутията, на което никъде не пише Jerry Rig Everything, защото аз не съм той. И сега да видим на колко процента е батерията. На 47%. Няма SIM карти в него. Сега ще направим набързо настройките и ще се върнем отново след секунда. А може да ги правим по време така на движение. Виждам, че NFC-то е включено. Макар че на никой не му е интересно да гледа някакви настройки. След малко, като го настроя, ще направя и едно клипче с този телефон тук на природата, да се види как ето тук тези дръвчета на планината, как предава и как снима и този телефон, който между другото сега дават го, че има 550 нита, но екрана му е просто много добър. Не се вижда толкова добре в момента с моя телефон, като заснемам този в лявата ми ръка, как хубаво се вижда екрана, но просто се вижда много добре. Супер добре се вижда. Тези 550 нита съм ги проверил в интернет, че е толкова. Просто са на тази слънчева светлина. Супер се вижда. И екрана му е антирефлексен. Нищо не се отразява. Просто уникален апарат. С уникален екран. За възможностите, които предлага, е просто много добър. И за цената, която струва. Така. Сега ще му направя настройките и ще продължим след малко пак. Така. Минахме тук настройките. Ето го екранчето. Не сме му слагали SIM карти и така нататък. Не показва час коректен, защото няма SIM карта, няма интернет, няма откъде да засече телефона.
Супер се вижда. Снимайте, господине. Ама, много по-насам. И чакай, аз ще дойда така. Снимай така насам. Вижда ли се нещо? Айде така, ако направим. Не се вижда много добре. А ние го виждаме супер добре. Много добре го виждаме. Добре, така снимай. Дръж така, тати. Между другото, екрана е някакъв... Сменил съм доста телефони и този... Той има някакво покритие, да не ти остават мазни пръсти. Много интересно и много добре се вижда. Просто тия нитове са му идеални. Някои хора да не си мислят, че понеже е с 550 нита, нищо не се вижда. Ето ми е сянката на ръката. Има слънце, грее доста силно, много хубаво се вижда. Така. Дисплей. Вижда се, защото ето. Датчиците засичат, че грее слънце и са увеличили яркостта на максимум. Това тук е за синята светлина да се намали. И ето, има от изгрев, от залез до изгрев, по-точно. Между другото, някои телефони ето тук нямат вибрация, докато този има вибрация. Така, refresh rate 60 Hz, 120 Hz, Smart Refresh. Автоматично е в момента. Може да му се зададе 120 Hz. Вижда ли се нещо? Не много. Не е много. Няма да видя се. Хц може да му се зададе. Сега е на автоматично. Може на 60 Hz, на 120 на автоматично. Сега е на автоматично. Ще го изтествам, когато е на автоматично, доколко пада. Може би, когато не движиш нищо, пада на 60. Когато движиш, се дига на 120. 120 Hz. Екран. Това е TCL. 50 Nextpaper 5G. iPhone-ите за 1900 лева, 128 гигабайтовите версии, за 1900 работят на 60 Hz. Просто нямам думи. този телефон има 100 пъти повече екстри от един iPhone за толкова много пари. Здравейте! Така, я да видим сега. На System Update няма как да видим. Да, Network is unavailable. Ще му сложим, може и физическа сим карта да му сложим, може и eSIM да му сложим. Какво друго да разцъкаме? About Phone. Ето TCL 50 Nextpaper 5G. Резолюция на дисплея 1080 по 2460. Предна камера 8 мегапиксела, задна 108 мегапиксела, плюс 8 ултра широкоъгълна, плюс 2 мегапиксела макро, която
Тествал съм 2 мегапиксела макро, слаба работа е. Но сториджа му е 256, както се видя във видеото. Има слот за SD карта. До 2 терабайта поддържа телефона. RAM паметта му е 8 гигабайта и може да му се добавят още 8 от вътрешната памет. Процесорът е MediaTek Dimensity 6300. Така, Android 14. Този телефон излиза с Android 14 и ще получи 2 години обновления на Android и 4 години security апдейти, което е направо страхотно за такъв телефон. Капацитета на батерията е 5010 мАч. Поддържа се 33 ватово бързо зареждане и версията на TCL UI 7.0. Така. Перфектно се вижда. Много добре. Напипане, както казах, е просто... Я да стартираме сега някое приложение, което никога не сме пускали. Телефон, например. SMS-и. Да, то тук Google иска да се конектнем. Камерата. GPS-а ни казва, че ни е изключен. Да включим GPS-а. Включваме го. Аха. Като пъзнеш надолу и ти се отварят още екстри. Това, между другото, са го взели от Google. Ето какво ти се отваря. Сега тук на флаш ще му да е изключено. Таймер не ни трябва. Motion Focus Settings. Сега да имаме в сетингите какво има. Ой, тук има Watermark. Picture Size 12 мегапиксела 4:3 или 108 мегапиксела 4:3 High Pixel. Така. Auto HDR, Image Quality, Quick Snap, има Quick Snap, Double Press Volume Down, когато екран е изключен, за да направите снимка. Сега видеото е 1080p, няма 4K, но явно процесора толкова си може. Микрофон, Touch to Shoot, Mirror камера. Това ще го изключим. Може би е за предната камера. Не искаме да огледално. Volume Button Function. Shutter. Storage, Internal Storage. Internal, защото както казах, има и слот за SD карта, но сега не съм му сложил нищо. Я да видим сега. Доста бързо се отваря снимката направо. Я да видим сега тук. Е така някакси. Може ли на утре широката или няма да се види толкова хубаво? Има си добри детайли. Я да видим сега е тая игла. Има. Да, макро. Казахме, че има. Супер макро. Ултра широка камера. Чакай, че аз къде държа.
ултра широка, 1 по, 3 по, не се вижда така много хубаво. Не се вижда, но сега ще спра това видео. Ще се опитам, ако не успея да ги следя с някаква програма, просто ще ги кача като 2 отделни видеа. Е това видео, за да се види апарата какво представлява. Да, не съм показал ето този специален бутон, който, като гледай сега, тати. Ink Paper Mode. И всичко става черно-бяло, за да си четеш електронни книги. Просто после правиш ето така. Буташ бутончето и хоп, всичко си възвръща цветовете. Так, Max Ink Mode. Ето за какво е. Ето тук отгоре какво пише. Защо не може да го фокусира? До батерията Max. Между другото не е 11 октомври, а е... Кой октомври сме днес? 26 октомври. Така, какво се случва като бутнеш бутончето за бързо превключване? Мисля, че този апарат просто е супер добър. С този антирефлексен екран, как хубаво се вижда. Обзалагам се, че и снима много добре с тази 108 мегапикселова камера, която предполагаме сензор на Samsung. Много е лек апарата. Аз съм гледал в интернет колко грама го дават, но на мен ми изглежда супер лек. Лошото е, че няма зарядно, няма и гръбче, нищо няма. Но ще поръчаме от AliExpress. С това спираме видеото. Така. Спираме видеото от това хубаво местенце и сега ще направя с телефона едно друго видео, което да покаже как снима ето с моят телефон. Как се вижда? Слънчево, хубаво, приятно. Време, топличко, около 20 градуса. Сега ще снимам и с TCL, да се види там как е.